Здравейте, аз се казвам Петя. Здравейте, аз се казвам Ангел. Ние сме семейство Александрови. Аз съм родом от Бургас, а моя съпруг е родом от Монтана. Бяхме по студентска линия в София и оттам се запознахме и впоследствие ни завъртяха нещата, така че аз се заврях тук. И двамата завършихме инженерен дизайн в София и по стечение на обстоятелствата имаме и семейна фирма, която започнахме да работим и до ден днешен правим мебели. Прибирайки се от София, първо аз, разбира се, се прибрах в Бургас и започнах работа. Впоследствие пристигна и Ангел. Привлече. И вече от 21 години сме семейство. Заживяхме в жилището, в което живеем до ден днешен. То ни е предоставено от моите родители. А всъщност, изведнъж ли дойде офертата или беше дълго преговаряно и чака? Почти изведнъж. Бързо станаха всякакви процедури, документи? Да. За да осъществим тази наша мечта, покупката на ново жилище, използвахме възможността да теглим ипотечен кредит. Имаме така история с тази банка. Партньори сме с тях. Да. И... защото сме взимали кредити за финансиране на нашата дейност, която извършваме като работа. И в случая решихме да се възползваме и от добрите условия, които дадаха и за ипотечния кредит за жилището. Друго, което аз много, извинявай, че те прекъсвам, ценя, е това, че в тази банка служителите имат отношение към клиента. Мога да кажа, че дори сме в такива едни приятелски отношения и на мен винаги ми доставя удоволствие да посещавам офисите на тази банка. По проста причина, че винаги намирам компетентно решение, добро отношение. Просто наистина в тази банка служителите работят за клиентите. Да сме в тази банка ни задържа точно това, защото ние сме били клиенти на други банки, но мога да кажа, че точно в тази банка наистина има едно прекрасно отношение към клиентите. За нас тази банка е добър партньор. Какво съм решил да правим? Взел съм едно такова голямо парче със свински гърди. Тях с малко розмарин, че ще ги глазираме, ще ги направим, ги вкарваме тя с кожичката, страшно вкусни са, от хубаво прасе. Ги вкарваме в фурната и ще го направим като тип голяма семейна шунка. Нали? Няма да е, то ще е печено, но е като вид шунка. И понеже това е такъв един западен вариант, ядат го в Дания, в Норвегия, в Северна Германия, значи има различни видове гарнитури, едно такова изпечено месо. Какви гарнитури ще има? Взел съм прекрасни тия пиперки, Роска. Да. Значи цепиме ги наполовина и сега, като бях на лов, ядах такава трошия. Значи изчистваш това, тук го отрязваш, махаш семките и тези половин пиперки леко ги възвираш с оцет, олио и захар. И отгоре ще сложим ние имаме един леко лют доматен сос и представи си ги тия пиперки като мезе, като торт, то става в една тава, ще ги наредиш така, отгоре ще ги залееш с зехтинче и с... Това значи тя е леко подварена, леко попарена е сега пиперката и става адски вкусна. Правиш една гарнитура, взел съм прекрасни картофи, взел съм пресен дивисил с картофките с дивисил. Взел съм пресен спанак и те там правят една салата с кел, това е едно тяхно зеле, обаче кел няма тук. И затова съм взел пресен спанак, пресен лук, задушаваш ги, махаш им водата и като студена гарнитурка към шунката, към месото, че нещо да не пропусна. Така. Картофите ти казах.
Зелен не съм взел. Ще направиш един сос към това, към шунката. Например, къри, нещо сладко вътре да има, защото там по-сладък, да не е толкова силно. Майонезка, един хубав кисело мляко, един готин сос към цялото това начин. Значи ние имаме три неща и шунката ще си стане... Колко човека ще сме ние? 10 човека. 10 човека. Значи в големи плата, така юнашката, да можем да го разсипваме в малки чиники, ами в големи пъте шунката ще я сложим. Тя може и да поистина, защото аз днеска съм абсолютно полудял. Да ходим да гледаме къщата. Дрехи носиш ли се преоблека? Да, да, да. Добре, взимам книгите и отивам на къщането. Това е днеска 8 дни под една мишица. Заснемаш първо това парче месо, после ще му направя едни разрези. Гери със снимането се справи добре, надявам се, разбира се, а Росен на ниво. Вмириса целият апартамент. Не хубаво, имам предвид. Това е от аспирация. Аспирацията и тя работеше, но не можа да смогне на ароматите, които бяха там. Не всичко беше на ниво. Уважаеми зрители, както сами разбирате, от тук нататък животът в Бургас на юг ще става много вкусен. Затова ви предлагам да процедираме класически. Казваме чао и всички. Казваме чао. Момент, само тук. Имаме си, ето тук е книжката. Книжката, ти ми каза, че имаш някаква книжка, която... Имам, разбирате. Дай да видим. Сега искам да ви покажа една книжка от моето детство. Ето. Добре. Тази година аз направих 20 години в ефир. Не съм мръднал много, нали? Бъдете много снисходителни, но и тогава и сега много обичам да казвам да здраве. За мен този ден беше една чудесна емоция. С много настроение го изкарах, точно както е навън слънчево, така беше и в дома ми. Хубава тачон.